При 33% от опложданията инвитро се случва да се родят близнаци. Такъв е и случаят на семейство Петрови от София. Стефан и Евдокия са родители на инвитро заченатите Теодор и Лъчезар. Макар и с разлика само от 10 минути, двете деца са много различни не само физически, но и емоционално. Енергичният Теодор е отличник в училище, докато по-спокойният и разсеян Лъчезар се справя трудно с учебния материал. Тия моите деца уж са близнаци, а пък са толкова различни. Теодор е същия като мене. Умен, концентриран, няма не мога, няма не искам, няма не дей. Сяда се едно нещо, прави се, дава резултат. Лъчко обаче, той направо на друга планета. Същия като баща си. Абсолютен мечтател. Успехът му е под всякаква критика. Само по едното рисуване има 6. Мама много ми се кара за оценките. Това е, защото преписваш. И какво като преписвам? Трябва да тебе да те обича повече ли? Измисляш си. Да, бе. Не, бе. Амбициозната майка е горда с успеха на единия близнак и разочарована от бележките на втория. Тя смята, че за ниските оценки на Лъчезар са виновни учителите му и незаинтересоваността на неговия баща. Тео с тези оценки ще влезе в математическата отрас. Там по правило взимат и другия близнак, обаче не ми е много ясно Лъчо как ще се справи там. Ще дърпа брат си назад и аз ще се срамувам от неговите тройки. Трябва да се работи извънредно с него. Опитвам се да кажа на мъжа ми да му обръща повече внимание, обаче той си тегли към неговите хуманитарни науки и това е. Това математическа, Лъчо има друг талант. Той обича да рисува. Децата не са щампа, няма как да са еднакви. Мястото на Лъчо не е в МГ-то. По-добре да го насочим към някоя хуманитарна гимназия. Не мога да разбера и Евдокия защо го кара да става математик, все едно Тео да го караме да рисува. И двете деца са наши, но ние трябва да поощряваме добрите качества всеки един от тях. Това е. От самото раждане на близнаците за тях и за домакинството се грижи баща им Стефан, тъй като Евдокия бърза да се върне в рекламната агенция, която управлява. Но отскоро уеб-дизайнерът отново поема поръчки. Според младата бизнес дама, именно това е причината за проблемите с Лъчезар. Тя настоява Стефан да поема по-малко поръчки и да посвети времето си на образованието и на възпитанието на двете момчета. И хубаво търсят го, работило му се. В нашия случай това изобщо не се налага. Да не ви казвам с тези неговите сайтове, какви пари изкарват, 2 пъти в магазина не мога да вляза да напазарувам. Аз имам рекламна агенция, изкарвам достатъчно пари, сега и нов апартамент ще купувам, така че той ще стои вкъщи и ще гледа децата. Те се оправя горе-долу добре, даже много добре. Ама за Лъчезар трябва помощ, трябва да се натиска, той е момче, не може да го оставим така. Какво е по-важно сега, да си начеше легото, че е голям уеб-дизайнер или да си гледа децата? Според жена ми, работата ми пречи за успеха на Лъчо. Това е просто смешно. Работата ми няма нищо общо с оценките му в училище. Тя просто някакси подсъзнателно предпочита Тео, а Лъчо само му се кара. Нищо друго. Това момчето блокира. Просто не го одобрявам това деление на едното дете и другото и не знам какво иска тя да се намразят ли. Мама. Евдокия е убедена, че мъжът ѝ е прекалено либерален с близнаците. Недоволна от поредната тройка по математика на Лъчезар, тя решава да действа по-радикално. Убедена, че синът ѝ трябва да наблегне на частните уроци за сметка на развлеченията, 40-годишната жена отива в тенис залата, където децата й тренират, за да им съобщи решението си. Какво стана, бе, мамо? Спечелих. Ма спечели ли? Да. Ти си новия Григор Димитров, бе, мамо. Бе, ти златото красиво, бе. Браво, бе. Мами на душите златна. Отивай да се обличаш бързо. Хайде. Стига сега, Слава. Нищо знаеш. Днеска губиш, утре ще спечелиш, вземи си какъв. Не искам. Не е честно. Брат ми всичко е по-добър от мен. Аз толкова се старая, но мен нищо не ми се получава. Той е по-добър от мен в математиката, в тениса, без да прави нищо и така. Късмет има просто. Понякога остава ми Лъчо да побеждава, така, за да се радва, знаете. А обаче
По-рядко го оставям, защото аз обичам да печеля. Сега си загубил, утре ще спечелиш, ще запишем някоя друга тренировка. Може да записваме тренировки ли? Как? Няма никакъв тенис повече. Моля ти се. Тренировки ще го видиш другия път, чули? Лъчезаре. Дай пет. Стефане, чакай малко. Лъчезаре, спираме тениса. Тръгваш на уроци по математика, защото пак тройки само бе, моето момче. Математиката е тъпа. Тъпа не тъпа, от тениса по мен няма да ми станеш. Чакай сега. Тъпа била Като математиката. се обличи, или се обличи. Естествено, че не съм съгласен. Не може само учене, децата не са машини. И аз бях същия като Лъчко. Дай ми да играя, да рисувам. Това беше моето детство. И какво пак съм постигнал нещо в живота. Стига бе, Стефане. Ще спираме тениса единия да ходи, другия да не ходи. Ти чуваш ли въобще как ще стане това нещо? Какво печели от този тенис? Само си губи времето, нали го виждаш? Фърта, той дори топката не може да... Децата, спорта си е важен. Остави ги да Стига с този спортуват. спорт, само тези тройки по математика. Аз съм го решила това нещо. Няма какво да го коментираме. Тръгва на уроци по математика. Няма да го коментираме. На тенис няма да стъпи. По една пица изяждане и там ще го обсъдим. Нямам време въобще за никакви пици. Нямам време за пици. Аз отивам в офиса, знаеш каква реклама имам да правя. Моля ти се. Ще се занимавам тук с тениса. Тръгваш на уроци по математика. Ясна ли съм? Бе, Стефан е твърде мек. Само повтаря, децата са различни. Много добре знам, че децата са различни. Няма какво да ми се обяснява. Той Лъчезар тръгва на уроци, защото само с това неговото рисуване няма до никъде да я докара. Хубаво дете, ще го оставя аз на произвола на съдбата с такива дупки в образованието. Няма да стане тая работа. Събота късен след обед. Въпреки уговорката, че днес ще заведе близнаците на кино, Евдокия все още не е приключила с работата си. Проектът, по който агенцията работи в момента, наистина е важен. Но дали е по-важен от децата й? Имам работа, мама, изчакай. Да, бе, не. Се извинявам за прекъсването, ама билетите са 3 часа. Стефане, разбирам, обаче много работа имам. Аз трябва да тръгвам, аз трябва да си предам проекта. Разбрали сме се нещо, приключваш, отиваш, завеждаш децата на кино, както трябва. Знаеш какво ще стане сега, ако се отложи това нещо? Разбирам, бе, човек, знам, че обещах на децата, обаче не ми е готова презентацията. В понеделник трябва да покажа на клиента нещо ново, нещо различно. Не съм готова, разбираш ли? Аз трябва да тръгвам също. Еми ти каква работа имаш толкова? Имам да си предам проекта, говорили сме, важно ми е. Колко ти е важно? Стига с той твоето хоби, бе, Стефане, стига с тези твоите проекти, бе. Как да не е хоби? Говорили сме, това нещо ще ни изкара парите за месеца, не твоя проект, не разбираш ли тези това? деца трябва да ги заведеш на кино. Добре, мамо, стига и ти мрънка, като че ли киното ще свърши в целия свят. Айде, моля ти се. Няма да стане, не мога, не разбираш ли? Аз също не мога. Мария ще ги заведе. Мария, ела тук, моля те. Мария е личен асистент на Евдокия и затова шефката смята, че може да я товари с всякакви задачи. Имаме 3 билета, моля те, вземи ги, заведи ги на кино и ги върни после при мене в офиса. Моля те. Окей, аз хубаво ще ги заведа огледа в 4 часа за локациите. Днес ли беше? Днес хората не могат по Направо не знам кое е по-напред вече. Изобщо нямам представа за какво ми се цупи той моя Стефан. Ще се съобразява с моя бизнес. Аз изкарвам парите в тая къща, ще се съобразява с мен. Точка по въпроса. Стефан, не виждаш ли какви проблеми ми създаваш? Кое е по-напред? Да, аз ще ги заведа. Просто напред. Искаш ли я? Разбира се, няма проблем. Добре, ще ги заведа. Да, ще отида с почти непознат човек да ги водиме на кино. Това да не Абсурд, стане, тръгвай. Ей, с тези проблеми, значи не трябва да стане това. Това беше просто супер. Не съм отделял аз време за децата, а тя не мога да отдели 2 часа за да заведе децата на кино. Няма начин, отлагам си срещата и ги вода аз. Друг вариант няма. 6 дни по-късно. Близнаците са поканени на рожден ден във вила край София. Евдокия разрешава на Теодор да преспи при приятеля си, но Лъчезар е наказан да остане вкъщи, защото е донесъл поредната тройка. 10-годишният хлапак е омърлушен и баща му се опитва да го разведри. Какво се омърлушен? Утре ще имам повече време. Предадах си проекта, ще отидем до зоологическата градина. Искаш ли? Да, ще не съм слона. Супер. Това зоологическа градина утре, бе. Какъв слон? Целият му бележник нацъпкан с лебеди, слон ще рисува. Ти добре ли си? Ай, стига сега. Какво стига? Какво стига? Момчето. Ако трябва да се разсея. Какво да се разсея, бе? Той разсеян се е родил нашия Лъчезар, бе. Какво има да се разсеива повече? Тя стига глупости, никакви зоологически, никакви простоти. Сяда и учи. Точка по въпроса. Стига, Той те кажи. Каляваш. Нищо не прекалявам, даже знаеш какво се сещам сега. Чакай малко. Картофки искате много. Ето, Лъчезаре, гледай внимателно. И ти е програмата за седмицата. Гледаш ли? Нищо не ми дават, все съм наказан.
На всичкото отгоре, всичко се случва заради брат ми, защото с неговите същици направо е като зубър. Написва си домашните. После сядаш с баща си, заедно преглеждате целия материал, каквото сте взели в училище. След което понеделник и сряда, вместо да ми ходи на тениси и да си губи времето, отиваш на уроци по български и по математика. Всеки ден като се върна, искам 10 задачи решени. Всеки ден като се върна, искам 10 задачи решени и по 2 диктовки правилно и хубаво написани. Чакай сега. Айде седни да вечеряме. Забрави я тая тема. Няма да я забравя Погледни тая го. тема. Погледни Какво да го. го погледна? Този график е пълно безумие. Започна да му изрежда някакви точки тук на детето, не можа да се наеде. Все едно си пренася работата тук вкъщи, той не е служител. Просто този стрес до нищо няма да доведе. Просто няма да има никакъв резултат от това стресиране. Еми искам най-доброто за детето си, бе. Как пък никой не го разбира? Еми аз съм лошата. Баща му като е мека Мария. И ти казвам, спри да приемаш тези твоите поръчки. Спри да ги приемаш. Няма какво да ми се правиш, конструирал бил сайтове. Ма вземи конструирай малко бъдещето на сина си, бе. Какво ми конструираш сайтове? Значи разбрахме се още преди да се родят близнаците. Който изкарва повече пари, той ще работи. Няма какво да ми променя тук схемата в движение. 10 години ги е гледал, ще изкара още малко. Ще си прави кариера като порасна. Толкова, точка. 3 дни по-късно. По изключение, Евдокия се прибира по-рано от работа, решена да компенсира отсъствието си през последните седмици, като изненада децата си с подаръци. Докато Лъчезар е на частен урок по математика, майката бърза да зарадва първо брат му Теодор. Здрасти, мамо. Какво става? Я виж какво съм ти взела, мамо. О, мамо, много ти благодаря. Ела да видиш. Я. Иха! Какво е хилка? Яка ли е? Ракета, да. Ами то на мамо момчето като учи, виж какви работи получава, бе, мамо. Много хубаво, мамо. Много ти благодаря, наистина. Много е яко. Яко ли е? Да. Отдавна бях обещала на Тео да му купя ракета, детето си заслужава. Искам Лъчезар да види, че за да получиш нещо, трябва да положиш доста усилия. Половин час по-късно Лъчезар и Стефан се прибират след частния урок по математика. 10-годишното момче веднага забелязва чисто новата тенис ракета. Здрасти, бе, Лъчезар. За мене ли? Хубаво. Чакай сега, чакайте, не дейте да почне. Ела, за теб имам много хубав подарък. Ела, мамо. Ела, Митче. Останалото момче. Ето. Заповядай. Айде, мамо. Я да видим този подарък. Забавна математика, бе, мамо. Не, математиката може да бъде забавна, бе, пиленце. Да, не е честно. За Тео е хубава ракета, с която можеш да играеш навън, а пък за мен някаква книжка за бавна математика. Може ли на единия да купиш, на другия да не купиш? Сега знаете ли какво ще стане вкъщи? Направо война. Другата седмица имате контролно по математика, нали? Да. Да. Сега, разбираме се така. Слушай ме внимателно и ти. Ако изкарате хубави оценки, като под хубави оценки разбирам минимум 5. Ще ви заведа в... Теодоре, слушай малко къде ще заведа. Къде ще води майката? В Къде ще Дисниленд. води? Дисниленд! Да. Видях как им светнаха очичките. 100% съм сигурна, че Лъчезар този път ще се мотивира. Това, което ме притеснява е, че ако не успее Лъчо да изкара оценка, това вече ще го съсипа. 9 дни по-късно. Днес близнаците са получили обратно класните си по математика. Тъй като офисът на майка им е съвсем близо до училище, те решават да отидат направо при нея, за да й покажат оценките си. Аз изкарах шестица на теста. Здрасти, Лъчко. Шестица. Да. Браво, бе, мамо, бе. Браво, бе, мамо, бе. Аз си знам, че ще изкараш шестица, бе, моето момче. Айде, Лъчо. 4 и 1/2. Това е петица. Това е 4 и 1/2. Това не е петица. Петица. Това е почти петица, нали? Като почти да дойдеш в Дисниленд. Ама аз съм изкарал 4/1/2. Това си е петица. Много учиш за нея. И без това ми е единствената хубава оценка по математика. Не е честно. Лъчо, съжалявам, моето момче, обаче имаме оговорка. Трябваше да изкарате и двамата петици. Той се е справил добре. Ти отново отивайте в другата стая. Искам да си напишете домашните. Мария, налей ми един сок, моля те. Екскурзията е награда. Нищо в този живот не идва даром. Работиш, тогава получаваш. Няма какво да ми живеят в заблуждение, че като пораснат, парите ще падат от въздуха. Тео, Да.
Ако мама не ме вземе в Дисниленд, ти ще отидеш ли? Ами това е Дисниленд, не може да не отида. Ти си предател. Ще ми е много мъчно за ако брат ми дойде. Но това е Дисниленд, много искам да отида. Лъчо, стигате! Ама това е Дисниленд, не може да не отида. Знаеш, че това е Дисниленд. И ти ако беше на мое място, ти ще си разбира се да вземеш това. Една седмица по-късно Евдокия и Теодор са готови да заминат за уикенд в Париж. Въпреки протестите на Стефан, съпругата му е непреклонна. В Дисниленд ще отиде само единият близнак. И да ме слушаш, защото не съм тръгнала само за Дисниленд. И работа имам да върша. Слушай, ма. Къде са ми документите, бе? Нямаме документите, самолетните билети. Ти пък сега няма ги тръгваме. Нямаме ги. Как? Спокойно? Няма спокойно. Не, няма ги. Че не са вътре, айде Бе, сега. няма ги, бе. Мръдни малко бе горе. Добре. Къде ги няма? Чакай. Ми няма ги. Айде, мамо! Чакай, помисли. Единствено закъсняваме. Лъчезаре! Лъчезаре, ела тук. Чакай. Не. Лъчезаре, ела тук. В момента достатъчно. Ела. Абе, Да си ми ровил в чантата? Не. сега ще виж къде си. Да си ми ровил в чантата, те питам. Не. Него не му се карай, момчето, достатъчно го разстрои. Виж какво? Помисли си пак много добре. Пипал ли си ми чантата да си взел нещо и да си го скрил някъде? Мамо, айде. Чакай малко. Питам те. Не. Лъчезаре, Теодор, нещо виновен ли ти е, че ти си мързелив? Виновен ли ти е нещо? Че ти му проваляш в момента и неговата ваканция? Питам те нещо. Мамо, айде. Ето, какво ще кажеш? Стефане, виж какво става? Виж какво става? Не ми хвърляй, бе, момченце! Не ми се прави на много нервен! Много нервен стана и ти! Мързеланин такъв! Седиш, слушаш уроците и ти ще отидеш. Толкова ли е сложно? Айде, идвай. Толкова ли е сложно? Ето ги, айде, нали ти ги Аз дай, айде. закъснявам, значи като се върна, Стави го, момчето. като се върна, просто не знам какво ще става. Взимай си нещата. Айде, Тео, тръгвай, майко. Взимай, сега пак цените. Пак сцени, аз ще си нося куфара, махайте се от тук, айде. Бе, как ще ми скрие документите, бе? Акъл има ли това дете? Като се върна, ще играят яко шамарите. Лъчко, не дей, моето момче. Иди да плачеш, монете. Само ще видиш, знаеш, като купон ще си спретне. Не искам в Дисни. Знам, че искаш Дисни. Ще отидеш. И ти ще отидеш. Кога? Обещавам ти. Не знам още кога, но знам, че ще отидеш. Иди да плачеш, монете. Хайде, ела да поиграем малко тенис, да се разсеяш. Искаш ли? Не искам в Дисни. Монете, спи да плачеш. Мразя, мамо, не искам да живея с нея, искам с тати. Понеделник на обяд. Преди няколко часа Евдокия и Теодор са се върнали от Париж. Вместо да се прибере вкъщи обаче, Евдокия оставя 10-годишния си син с таксито пред блока, след което отива директно в офиса. Тя бърза да се заеме веднага с работата си, когато пренебрегнатият ти съпруг се обажда. Това за подписи ли? За какво е? Така. Да. Не можа ли да качиш поне горе, до вратата? Стефане, какво има сега? Какво е станало толкова? Не можах да се кача горе до вратата. Оставила съм го детето пред таксито, качило се е до вратата. Какво е станало толкова? Добре, как може поне догоре до вратата да го видиш лъчо? Това ли е бюджета? Какво? Да видя Лъчо. Ще го видя до вечера, де. Какъв е проблема сега, Лъчо? Лъчо, ще го видя до вечера. Не стига, че не го взе да пътува с вас. Не стига, че не се качи горе, само да видиш. Ами си му купила някакви тъпи бомбони от фришопа. Първо, той обича бомбони, и второ, изобщо не са тъпи. Ако знаеш колко струват тези бомбони, ще падне шапката. Не интересуват колко струват на Теодор си купил маратонка в Париж. На Лъчо бомбони. Представя какво става вкъщи. Лъчо се кръства отред. Добре, кажи му на Лъчо, утре ще излезем специално, ще му купя нови маратонки, да не се притеснява. Айде, обосмирявай ги там. Трябва, разбери. Бе, какво им се отразява, бе, Стефане? Нали си вкъщи, оправяй ги. Единия, другия, толкова си мога да се оправиш с двамата. Знам за пълна сигурност не е за петхич. Не мога да говоря сега. Остави ме да работя, ако обичаш. Мога да се оправи с двамата. Големия баща и той.
Чудесно посрещане. Просто нямам думи. Вместо да ми влезе в положението, че от летището идвам направо в офиса, не мога да се върна вкъщи детето си да целуна, той ми се обажда по телефона и ми вдига някакви скандали. Не съм му била купила маратонки, свършиха в България всички маратонки. Ми утре ще отида и ще му купя. Какъв е проблема? Не мога да го разбера този Стефан. По-късно същия следобед, Евдокия разбира, че класната на близнаците ги вика в училище. Тя решава да отдели 1 час от своята ангажирана програма, за да провери лично какъв е поводът за спешното повикване. Реших и аз да дойда да видя какво става. За какво не вика учителката? Не си затворила агенцията. Затворила агенцията. Айде, стигай ти вече си. Какво ми четеш някакъв морал? Дошла съм и аз да видя какво Не мога да проблема. повярвам, просто ще виждам Можеш да тук. повярваш и ме повярвай. Ето, тук съм. Още не мога да го повярвам. Знаеш ли за какво не вика? Не знам, сега ще разберем. Добър ден. Добър ден. Вие сте тук, радвам се. Добре дошли. Честно казвам, се изненадах, че Евдокия дойде. Просто добре поне, че класната ще разбере, че тези деца имат майка. Кажете сега, за какво става въпрос? Нещо се случва ли? Да, напоследък не знам дали забелязвате, сериозно напрежение има между близнаците, граничещо с агресия, неприятни... Агресия? Да, реплики се разменят помежду си. Това не е присъщо за нас въобще. нали? И аз Не. ги познавам отдавна и съм много очудена, защото са прекрасни деца. Затова ви извиках. Има ли някакъв проблем? Кой е? което Лъчо ли е може да агресивен или... Тео, каква е Чакайте агресия? малко сега. Вие какво искате да кажете? Че проблемите са в нашето семейство, така ли? Аз Че не проблемите ви идват от обвинявам. семейството ли? Ма чакай, тя това иска да каже, че проблемите Нека да идват от слушаме, да видим. семейството. Не ви коря. Да. Нещо става с двамата. Ами нещо става, нещо Няма става. Вие сте с тези толерантност. деца от сутрин до вечер. Аз сутрин ги оставям тук, Да. вечерта ги взимам. Чакай малко, чакай. Ма какво да чакам? Значи. Сутрин ги оставям децата, вечерта ги взимам. Значи За това възпитанието е говоря. основно при тях. Ние каквото можем сме направили, Евдокия, бе, Стефане. успокой се. Аз какво е Ние ще Евдокия, говорим, успокой се. извинявай, И частни ние ще уроци, и говорим каквото с се децата, налага, вкъщи. всичко плащам. Да. Изхождайки от дългогодишния си опит на педагог, ми е ясно, че проблемът е в семейството. И хубаво е да сътрудничиме родители и учители, за да можем да изгладим нещата, децата да са добре, да се развиват добре. И ако има нещо, все пак да ми бъде казано, да ми бъде обяснено, за да избегнем по-нататъчни инциденти. Дали единия се толерира повече? Дали към единия има повече така... Ами се възможно е фаворизира? единия да се толерира. Я си отворете дневника и вижте оценките. Не, чакай, Я си отворете дневника, вижте оценките. Единия е нацъфкан само с двойки и с тройки, другия с петици и с шестици. Ами поощрявайте го малко това дете. Абе стига бе, да Стефан. говорим Какви за са децата. проблемите вкъщи? Защо трябва да викаме? Ами ще викаме като трябва.